Здравейте, вие сте с отговорът на специалиста по Код Хелт ТВ. Днес имам удоволствието да ви представя дерматологът и венеролог доктор Магдалина Гюрова. Тя в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря за това, че сте тук. Следващите минути ще имаме изключително важен интересен разговор за зрителите ни, които се интересуват от дерматология, от нови технологии. Кажете първо за опита си като дерматолог и главен асистент към катедра дерматология и венерология в Медицинския университет в Пловдив. От колко години работите там? Значи, моята кариера като лекар, като дерматолог започна през 1999 година, завършвайки медицина с отличен успех 6.00. Имах удоволствието и шанса да започна специализация веднага в клиниката по дерматология и венерология. Разбира се, първоначално като специализант, 2 години малко по-късно започнах докторантура, т.е. научна работа в областта на терапията на кожни карциноми, и за мен винаги е било по-интересно да се занимавам с терапевтични методики, отколкото с диагностични, и тази тема беше насочена към мини-инвазивно инжекционно третиране на туморите с цитостатична терапия. Т.е. моя опит започва като инжекционни продукти в дерматологията още от 2002 година. Тогава, разбира се, не се говореше толкова за приложението на ботулинови токсини, на приложението въобще на всякакви такива методики за разкрасяване. Не стоеше на първа тема, просто чувахме от Запада, чувахме, че нещо се случва. Нямахме достъп до много от публикациите и интереса, който породи у мен, първо беше към хиперхидрозата, т.е. лечението на повишеното изпотяване при пациенти с ботулинов токсин. Впоследствие и други приложения, разбира се, на последно място за естетиката. Когато се готвих и правих дисертацията, имах достъп до много медицински публикации, които сега вече нашите колеги имат възможност да си ги четат от вкъщи, но 2002 ние стояхме по библиотеки с платения достъп на университета, аз си събирах информация за дисертацията. Тогава имах възможност да събера и абсолютно цялата информация за ботулиновата терапия, тъй като го нямахме по учебниците. И всъщност аз съм един от първите лекари, който е започнал такъв тип лечение на пациенти или третиране с ботулинов токсин, без да има кой да го е учил, т.е. само по научни публикации. Имах възможността да ги събера, да обработя като данни, да разбера за какво става въпрос и впоследствие, разбира се, и достъпа до лекарство, което беше тогава 2006-та единствения токсин, който беше регистриран на нашия пазар. И така започна моята практика всъщност в естетичната медицина. За толкова време вие наблюдавате как нещата изключително много се променят. Има бум на естетичните терапии, на всякакъв вид поставяне на филър. Предполагам, че това е ваше ежедневие. Пациенти, които идват при вас с такива желания, вероятно къде по-запознати, къде не толкова. Какво се промени за цялото това време? Какво наблюдавате вие? Така, едно време, когато започвахме, а то всъщност приложението на токсина е с цел релаксация на мимическата мускулатура и заклаждане на мимическите бръчки. Ние тогава всички бяха фиксирани, слагане на токсина в точно определен мускул, за да спре той да работи или да релаксира максимално, за да няма мимическа активност. Днес вече говорим обаче не само за релаксация, а и за лифтиране. Тоест, ние се мъчим и се стараем да постигаме резултати, при които действаме на така наречените признаци на стареене. С времето се откри, че всъщност имаме доста промени и в анатомията на стареене. Преди 20 години тези неща не ни бяха ясни. Сега вече знаем как с годините се променят мускулите. Тоест, за да въздействаме на мускулното стареене, на нас ни трябва токсин, на нас ни трябва такъв тип терапия, за да може да релаксираме мускулите, които дърпат лъчески казано надолу, т.е. депресори, и да може да подсилваме мускулите, които повдигат лицето, така наречените леватори. Т.е. ние трябва да направим баланс между двата типа мускули. Другото, което е много важно да кажа, че инжектирането на токсина в един и същ мускул, в различни точки, т.е. на залавното място на мускула, в тялото на мускула или в кожната повърхност, една и съща доза, един и същ токсин може да даде различни резултати. Това преди години ние не го знаехме. И т.е. Нашата техника, методика на работа постоянно се апгрейдва, така да кажа, нали, за да получаваме все по-добри резултати естетични, т.е. да нямаме пълен блокаж, да нямаме замръзнали
целият вид на лицето, а да имаме една релаксация, отпуснат вид, едно подмладяване, свеж вид на лицето и без да се забелязва, че е третиран. И по възможност естествен вид. Разбира се, това е целта на терапията, разбира се, да бъде естествена.